Здравейте! Във връзка с многобройни запитвания и така едно събитие предстоящо в нашия град, искам да направя едно обращение. Доста хора в последно време се появиха учители, лечители, гурута и тем подобни енергийни, всякакви възможни терапевти и така нататък. Затова искам да обясня нещо на хората, които се интересуват, които търсят духовността. Да разобличим лъжата. Защо изцелението на душата е опасна измама, а не е помощ. С болка и с безпокойство наблюдаваме как в наши дни, възползвайки се от духовната обърканост и невежеството на хората, се разпространява едно опасно заблуждение. Появиха се лъжеучители и целители, които, странствайки света, в това число и България, безсърдечно заявяват, че могат да изцелят душата, да очистят кармата, да премахнат родовите проклятия или да поправят духовните повреди. Те предлагат услугите си за немалки суми пари, експлоатирайки най-святото. Вярата на човек, неговата болка, неговото търсене на смисъл и облегчение на страданията. Важно е да се разбере ясно и недвусмислено всяко твърдение, че е възможно да се изцели или излекува и душата на човек е груба измама, духовно мошенничество, а и светотатство. Ето защо душата е вечна, чиста и неприкосновена. Душата или атаманът или духът, това е божествената искра, неразделна частица от Абсолюта. Тя не се ражда, не умира, не боледува, не се поврежда и не се променя. Как може да се лекува онова, което поначало е съвършено, вечно и извън категориите на материалния свят? В здраве, в болест, в цялост или повреда. Самата идея за болна душа е ерес, отричане на нейната божествена природа. Извода е да твърдиш, че душата се нуждае от изцеление, означава или да не разбираш нейната истинска същност, или съзнателно да лъжеш. Душата е недостъпна за външно въздействие. Душата не е материален обект. Невъзможно е да се поправи с ръце, или да се очисти с енергия, или да се изправи с ритуали, заклинания, мантри или каквито и да било други външни методи, с които оперират подобни целители. Тя е неподвижна, неунищожима, неуязвима за всякакви манипулации отвън. Да обещаваш такова въздействие означава да обещаваш невъзможното, което е класически белег на мошенничество. Извода е, всеки, който предлага да изцели вашата душа със своите методи, или сам е заблуден, или по-често съзнателно лъже заради печалба или за слава. Истинският източник на проблемите е заблудата на съзнанието, а не душата. Страданието, чувството за изгубеност, страховете, неудачите, това не са болести на душата. Те се раждат от лъжливото отъждествяване, авидия или мая, както се наричат, когато вечната душа погрешно приема себе си за своето нетрайно тяло и за изменчивия си ум, за егото и неговите проблеми. Проблемът е в съзнанието, потопено в илюзията на материалния свят и удъществяването с него, а не в самата душа. Целителите обаче, говорейки за лечение на душата, подменят понятията и създават измислен проблем, за да продадат съответно измислено решение. Изводът е, лечението трябва да е насочено не към душата, което е абсурд и невъзможно, а към заблудата на съзнанието, невежеството за собствената си истинска природа. Истинското преображение е право или прерогатив на Бога и своите лични усилия на всеки човек. Процесът на пробуждането от илюзията, осъзнаването на себе си като вечна душа, освобождението, мокша, от страданието, породено от невежеството
Това е пътят на духовният растеж. Неговите двигатели са знанието, джияна, изучаването на духовните истини, разбирането за разликата между вечната душа и временното тяло и ум. Духовната практика, садхана, самоизследване, медитация, молитва, себеотдайно служение, развитие на нравствеността, яма и нияма, милостта на Бога, благодатта. Истинското преображение на съзнанието става по волята и с милостта на Бога, абсолюта, а не по заповед или срещу пари на някой учител. Този път изисква лични усилия, дисциплина и време. Никой целител не може да извърши тази вътрешна работа вместо вас или да натисне магическия бутон на просветлението. Да твърдиш обратното е гордост или богохулство. Изводът е: истинското изцеление е завръщането към осъзнаването на единството с Бога и то не се продава. Това е работа на Бога и искреното устремление на самия човек към Него. Защото хората вярват и плащат, като ги манят за това нещо. Експлоатация на състраданието. Лъже целителите ловко играят на истинската болка, на страховете, на несигурността на хората. Те предлагат просто и бързо решение на сложни житейски или екзистенциални проблеми. Един сеанс или няколко и всичко ще мине. Абсурд. Аурата на тайната и силата. Те се създават си образът на всезнаещи, притежаващи тайни знания и особена сила, недостъпна за простосмъртните хора. Това ласкае и внушава лъжливо доверие. Езикът на духовността. Те използват правилни възвишени думи: душа, карма, енергия, божествено, род, но в тях карват лъжлив потребителски смисъл. Аз ще ви го поправя. Чувството за вина и страх. Често техните диагнози включват кармични дългове, проклятия, породи, енергийни вампири, плашейки жертвата и правейки я зависима от помощта им, чрез финансовите манипулации. Искат големи суми за сеанси, почиствания, амулети, специални молитви, често под прикритието на дарение или енергообмен. Значение и предупреждение на всичко това, което чухте. Братя и сестри, бъдете бдителни. Всеки, който се нарича целител на душата и взима пари за това, е мошеник. Душата не боледува и не се нуждае от лечение. Тя е вечна, съвършена и неприкосновена. Страданието се ражда от невежеството и отъждествяването с илюзията. Борбата с това става съзнание и с духовна практика, а не с портфейла в ръката на шарлатаните. Истинското преображение е трудът на душата по пътя към Бога, а не услуга, купена от самозванци. Не позволявайте да ви обират материално и духовно. Доверявайте се единствено на чисти източници на знание, на проверени от векове духовни традиции, които учат на самостоятелно търсене на истината и на лична отговорност по пътя към осъзнаването на собствената божествена природа. Истинската сила и изцелението, в смисъл на освобождение от страданието на невежеството си, идват отвътре, чрез връзка с Бога, а не от ръцете на странстващи търговци на лъжливи чудеса. Помнете, това, което принадлежи на Бога, вашата душа и нейният път нито се продават, нито се купуват. Искрено се надявам да осъзнаете чутото. И ако имате въпроси, с удоволствие бих отговорил. Благодаря ви.